Започвам с кратко представяне на нашите ключови говорители. Госпожа Елина Христова, която е търговски директор и съдружник в Astra Commerce. Госпожо Христова, вашата компания, макар и лидер на пазара на платове за работно облекло в България, все пак не е неделя, не е бела, по-малка компания е, с естествено малко по-ограничени ресурси, но въпреки това вие успяхте на румънския пазар и то в един доста труден сегмент и конкурентен, какъвто е пазарът на платове. Разкажете ни, моля ви, как започнахте? Нашата фирма е лидер на пазара за платове на работни облекла в България и покрихме 2/3 от българския пазар и най-естествено беше да търсим пазари навънка, като погледа се спря на Румъния, страна членка на Европейския съюз, с население почти 3 пъти по-голямо от българското. Така направихме проучване за конкуренцията, за потреблението, за найми, за плати. Направихме маркетинг, стратегия и лятото на 2013 година регистрирахме румънското дружество Astratex. Наехме фирма за подбор на персонала, те ни организираха интервюта с подходящи кандидати и така сформирахме екипа. Основният ни склад беше в Русе, в Букурещ работихме с външна услуга, 3PL склад, с Есерс, там работим и още де. Сключихме договор, освен за складирането на стоките, също и за транспортирането до клиентите. Колко време ви беше необходимо, за да си възвърнете първоначалната инвестиция в разработване на пазара? Първите 2 години всяка седмица бях по 3, минимум 4 дни в Румъния и с някои от колегите обикаляхме по клиенти. Значи 2 години, смятайте, че съм изкарала 4 дни в седмицата в Румъния. Имахме срещи, зависи коя част на Румъния ще обикаляме, ще посещаваме клиенти. И така, след 2 години вече те ни знаеха нас и ние ги знаехме тях. До 3 години работихме, както каза господин Димитров, на себестойност. Просто налагахме нашия продукт на пазара. А конкуренцията е много сериозна. Много. Големи фирми от Полша и от Унгария. Ясно е, че на румънския пазар, за да успееш, ти трябва търпение, постоянство, инвестиции, чухме вече. Трудностите, най-големите трудности, с които трябваше да се справите. И за когато една компания е все пак по-малка, какво е важно за успеха? Има ли нещо още, което не сте споменали все още до момента? Ами, най-голямата трудност в нашия бранш е междуфирмената задлъжнялост. Много голяма междуфирмена задлъжнялост. По-голям процент от допустимия несъбираеми задължения. Ниски продажни цени. От друга страна, пазара е голям и трябва хората да бъдат много внимателни, защото може да ги засмучи като фуния и за много кратко време клиентите да натрупат големи задължения, които после може да се окаже някои несъбираеми. Имало е моменти, когато съм искала да се откажа, но бизнеса в Румъния задмина по оборот бизнеса в България и просто няма как. Трябва, продължаваме, поставяме се цели с екипа и развиваме се, нагодихме се според румънския пазар, според изискванията, потреблението на клиентите, увеличихме асортимента, увеличихме екипа и това е, адаптирахме продуктите според тамошното търсене. След 7 години вече сме
така с сериозни позиции, но пак не е лесно. Продължаваме.